I'm singing in the rain, la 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 la. Hey, how are you? Как си ти? Как си ти? Великите и лоши в исторически план личности са месии за светът. Нима, ако имаш загноясала рана, лекарът няма да използва метален инструмент, за да я прочисти и спирт, за да я промие. Това ще боли и също ще нарани част от твоите клетки. Така и лошите водачи са като инструментите на лекаря. Това значи, че великите неща трябва да се явят пред хората в чудовищни маски. Това съм аз, това си ти, това са нашите несбъднати мечти. Важно да се наблюдаваш или да наблюдаваш другите, а по-скоро да наблюдаваш себе си чрез другите. Но не слушай хорското мнение и не се влияй от него. Ако искаш да видиш истинското лице на нещо, каквото и да е, то просто го постави в крайни положения. Разпни го! Малкото направи голямо, а голямото безкрайно! Защо? Защо? Великите и лоши в исторически план личности са месии за светът. Така и лошите водачи са като инструментите на лекарят. Малкото направи голямо, а голямото без. Но не слушай хорското мнение и не се влияй от него. Защо?